Разбира се, е много важно как и къде да представя човек творбите си. Аз съм правил много самостоятелни изложби и винаги съм избирал престижни галерии, където галерии, които се посещават, галерии, които добре пропагандират, добре представят работите, имат хубави обстановки. Това са галерии на Съюза на художниците, някои частни галерии и в провинцията някои галерии, които имат вече изграден престиж. Разбира се, в Прианел имам най-много работи в неговата галерия и съм много радостен, че тук мога да изложа тези работи от последните години, които съм направил, в тази обстановка, в това обкръжение на много силни автори. Тук съм в обкръжението на 10-те Божии заповеди на Любен Диманов. Той е мой колега, със студенти сме с него. Тяхното обкръжение е една съпоставка, една съпоставка на произведения, на нива, на посоки, на теми и много съм радостен, че съм сред тях. Разбира се, моите произведения в бронз най-силно стоят в комплекса Анел в Созопол, заедно с още много колеги. Там имам 6 работи от бронз, които стоят в една прекрасна обстановка, за което много благодаря.